Всяка сутрин, драги сънародници, аз водя моя малък син на училище, той е първи клас, първолак, и го водя за ръка. Тук е училището съвсем наблизо, в самия център на нашата прекрасна европейска столица София. Да не съм чул нещо лошо за нея. Тук непрекъснато се разминавам с котки, които живеят в квартала. Обаче какво ми прави впечатление? Прави ми впечатление, че тук виждам една улица, която се казва Достоевски. Какъв е този Достоевски, уважаема Фандъкова и Общинския съвет от ГЕРБ? Предлагам незабавно да се събере сесия и да промени името на тази улица, защото това най-вероятно е някакъв агент на Путин, който тук са кръстили на него улица. Предлагам незабавно да се промени името на улица Достоевски, да се промени на Зеленски. Това е, мисля, че ще стане бързо и в днешния актуален момент просто ще отговаря на необходимостта на времето, на историческата необходимост. Тук дясно е училището, в което отиваме. Това е много хубаво, централно училище в най-самия център на София. 133-то. Забравих как се казваше, но сега ще видя като стигам до входа. Ама и то беше с някакво руско име. Сетих се. Пушкин. Какъв е то Пушкин? Какво значи Пушкин? Нима не може да се кръсти Джо Байден или поне Джон Малкович. Предлагам също от името на това училище да бъде сменено колкото може по-бързо, ако може с една сесия, и да се прекръсти на Джо Байден. Тъй като Пушкин най-вероятно е също някакъв агент на Путин, който води хибридна война срещу България. И това трябва да се поправи незабавно. Тук излизаме на една централна улица, която трябва да се промени. Шишман. Това шишман. Спокойно може и тя да се прекръсти примерно на Майкъл Джаксън или нещо подобно, защото шишман не ни говори много. Да знам дали не е някакъв руснак, някакво руско изчадие, което да е водило хибридна битка срещу България. Тук виждаме останки от един ремонт пред самия вход на училището, който ремонт продължава една година, може би, и доскоро даже не може да се мине по тротуара. Но аз отдавам това на сериозните грижи на кметицата, на Общинския съвет, на цялото ръководство на нашата прекрасна столица. Те искат да бъде колкото може по-красиво, по-хубаво, по-удобно. Хубавото не става бързо. Сега аз ще оставя малчо тук за малко, за да погледнем всъщност, нека да обърнем поглед на къде гледаме. Първа насреща. Насреща една сграда, която е позната на всички. И вляво и вдясно от нея има пространство, което в момента е много актуалното на лявото и дясното. Всички студия говорят за обвинение на лявото, обвинение на дясното, консолидиране на лявото, на дясното. И аз за нея се сещам едно детско стихотворение, тъй като тук сме пред училище за деца. То звучеше така: Мишка кара колело. И насреща и парламент. Не, извинявам се. Ще започна от начало. Мишка кара колело. А насреща и лайно. А наляво, а надясно, право в лайното дясно. Това класическо стихотворение, уважаеми мои сънародници, какво съдържа в себе си? Само 4 стиха. Сега някой ще каже: ти това ли учиш детето на мръсна работа? Не, няма нищо мръсно. Първо имаме биопродукти от нашата отделителна система. Имаме също така понятието от политиката ляво и дясно, които сега са много актуални. И в крайна сметка имаме лирически герой Мишка, която кара колело. Помните тази песен от 90-та година, 9 милиона мишлета и така нататък. Отдавна не сме 9 милиона, 6 милиона, но тази песен всъщност характеризираше
облика на средния българин. И затова ние какво имаме тук? Имаме лирически герой Мишка, имаме биопродукт и основните понятия в политиката ляво и дясно. Край до тук с политическата лекция. Отиваме да влезем в входа на училище Пушкин, което крайно време да се преименува на Джо Байден. Това е, скъпи братя и сестри, всеки ден е така, сутрин задължение, грижа, радостна грижа.